Когато нощта падне и домът потъне в тишина, повечето хора вярват, че всичко около тях също заспива. Светлините са изгасени, улиците са по-тихи, а въздухът в стаята става по-хладен и неподвижен. Вие лежите в леглото, дишането ви става по-бавно, а мислите постепенно се разтварят в съня. Но има едно същество в дома ви, което не преживява нощта по същия начин. Докато вие спите, котката ви често е будна. И има нещо странно, почти мистериозно в това, което прави през тези часове. Много стопани са усещали този момент. Събуждате се за секунда посред нощ, без ясна причина. Стаята е тъмна, но усещате присъствие. И когато отворите очи, виждате котката си. Понякога е в края на леглото, понякога е до възглавницата ви, а понякога е толкова близо до лицето ви, че почти усещате топлия й дъх. Очите й блестят леко в тъмното, тихи и внимателни. И тя просто ви гледа. На пръв поглед това изглежда странно. Някои хора дори се шегуват, че котките им ги наблюдават по загадъчен начин през нощта. Но истината е, че зад това поведение има нещо много по-дълбоко. Нещо, което повечето хора никога не осъзнават. Когато котката ви наблюдава, докато спите, тя не просто бездейства. Тя прави нещо, което е дълбоко заложено в нейните инстинкти. За котките нощта е различен свят. Докато хората са създадени да почиват през тъмните часове, котките са най-бдителни именно тогава. Техните сетива се изострят. Дори най-тихият шум в коридора, лекото движение на въздуха или далечен звук от улицата може да привлече вниманието им. Техните уши се завъртат леко, очите им се адаптират към тъмнината, а тялото им остава готово да реагира. И когато котката ви избере да бъде близо до вас през този момент, това не е случайно. Докато вие спите, котката ви често проверява стаята. Понякога тя тихо се движи по пода, почти без звук. Меките й лапи стъпват толкова леко, че дори няма да разберете, че се е преместила. Тя може да се качи на перваза, да погледне към прозореца, после да слезе отново. След това се връща към леглото и отново заема мястото си. От гледна точка на котката, това е напълно естествено поведение. В природата котките никога не спят напълно безгрижно. Те почиват, но остават нащрек. Техният сън е по-кратък и по-лек от човешкия. Това означава, че дори когато изглеждат напълно отпуснати, част от тяхното внимание остава будно. И когато вашата котка е близо до вас през нощта, тя прави нещо, което не се вижда веднага. Тя ви включва в своята зона на сигурност. За котката домът не е просто място, това е територия. И всичко, което се намира в тази територия, е част от нейната малка система на доверие и безопасност. Когато тя спи до вас, когато избира да бъде в леглото ви или близо до него, тя по същество казва нещо много важно. Тук е безопасно. Този човек е част от моето пространство. Но има още един детайл, който прави нощното поведение на котките толкова интересно. Докато спите, вашето тяло се променя по начини, които може би никога не сте забелязвали. Дишането ви се забавя. Температурата на кожата ви леко се променя. Понякога се обръщате в леглото, без дори да се събудите. Котката ви усеща всички тези малки промени. Тя може да се приближи тихо до лицето ви и да ви подуши. Може леко да докосне ръката ви с лапа или просто да седне до възглавницата ви и да ви наблюдава за момент. Това не е случайно. Котките използват миризмата и движенията като начин да разбират какво се случва около тях. Когато котката ви се приближава до вас през нощта, тя всъщност проверява нещо много просто. Дали всичко е наред? Дишате ли спокойно? Движите ли се нормално? Миризмата ви същата ли е? Тези проверки са кратки и тихи, но те са част от начина, по който котките взаимодействат със света около себе си. И ако се замислите за това, има нещо изключително трогателно в тази картина. Докато вие сте напълно потопени в съня си, вашата котка тихо се движи в тъмнината на стаята, наблюдава пространството и се уверява, че всичко е спокойно, но това не е единственото странно нещо, което котката ви прави, докато спите. Всъщност много котки имат още една нощна привичка, която повечето хора никога не забелязват. Нещо, което се случва точно когато домът е най-тих и когато вие сте най-дълбоко в съня си. И когато разберете защо котките го правят, може би ще започнете да гледате на нощното им поведение по съвсем различен начин. Когато нощта продължи и тишината стане още по-дълбока,
Поведението на котката ви понякога се променя по начини, които рядко забелязвате. Докато вие сте потънали в съня си, тя може да се върне на леглото тихо и внимателно, почти без да раздвижи завивките. Понякога се сгушва близо до гърба ви, друг път до краката ви, а понякога избира място точно до главата ви. За много хора това изглежда като просто удобство, топло място, меко легло, познатата миризма на човека, който я храни и се грижи за нея. Но в света на котките тези малки избори почти никога не са случайни. Когато една котка избере да се настани близо до вас през нощта, тя всъщност прави нещо много по-дълбоко от това просто да търси топлина. Сънят е моментът, в който всяко животно е най-уязвимо. Инстинктите на котката й казват да бъде внимателна, да избира безопасно място, където няма да бъде изненадана. И когато тя реши, че точно до вас е това място, това означава, че ви възприема като част от собствената си сигурност. Затова много котки променят позицията си няколко пъти през нощта. Те може да се преместят от края на леглото до възглавницата ви, след това да се сгушат до рамото ви, а по-късно отново да се върнат на друго място. Тези движения не са безцелни. Те са част от начин, по който котката наблюдава средата си, проверява звуците около дома и същевременно остава близо до човека, на когото има доверие. Ако сте се събуждали посред нощ и сте усещали лекото мъркане на котката си близо до вас, вероятно сте забелязали колко различно звучи това мъркане в тишината. То е по-дълбоко, по-спокойно, почти като тих фон на нощта. Много учени смятат, че мъркането не е само знак на удоволствие. То може да бъде начин котката да се успокоява, да поддържа спокойна средата около себе си и дори да създава усещане за сигурност. Когато котката ви мърка до вас, докато спите, тя не го прави, за да привлече внимание. Вие дори не сте будни. Tя го прави, защото присъствието ви я кара да се чувства спокойна. В този момент вашият ритъм на дишане, топлината на тялото ви и познатата миризма на стаята създават среда, която за котката означава дом. Но има още един интересен детайл, който много стопани никога не осъзнават. Котките започват да изучават навиците на хората си много по-внимателно, отколкото предполагаме. Докато спите всяка нощ, котката ви постепенно научава как изглежда вашият ритъм на сън. Тя разбира кога се обръщате, кога дишането ви става по-дълбоко и кога започвате леко да се събуждате. С времето този ритъм се превръща в нещо познато за нея. Това е причината някои котки да се появяват до лицето на стопанина си точно преди той да се събуди. Не защото имат часовник, а защото са научили тези малки сигнали, които тялото ви изпраща. И точно тук се крие още една причина за онова странно нощно наблюдение, което толкова много хора забелязват. Котката ви не просто ви гледа, тя ви изучава. Тя запомня вашите движения, вашето дишане и начина, по който се движите в съня си. Всички тези малки детайли и помагат да разбере света около себе си. Когато една котка се чувства истински свързана със своя човек, тя започва да включва този човек в своята ежедневна система на наблюдение и сигурност. Вие ставате част от нейната рутина, част от територията и част от света, който тя познава. И затова понякога, когато отворите очи посред нощ и видите котката си тихо да ви гледа от края на леглото, това не е странно поведение. Това е просто знак, че тя е там. Наблюдава, пази и по свой собствен тих начин споделя нощта с вас. Следващия път, когато усетите меките лапи на котката си върху завивката или тихото й присъствие до възглавницата ви, може би ще се замислите за това по различен начин. Вместо да изглежда загадъчно, то може да ви напомни за нещо много просто, че за вашата котка вие сте част от нейния свят. А сега ни е интересно да чуем и вас. Забелязвали ли сте какво прави вашата котка през нощта, докато спите? Понякога тези малки навици разкриват най-много за връзката между котката и нейния човек. Споделете в коментарите какво прави вашата котка, когато домът е тих и всички спят. И ако искате да научите още скрити тайни за поведението на котките и какво всъщност се опитват да ни кажат, харесайте видеото и се абонирайте за канала. Така ще помогнете на още хора да разберат своите котки малко по-добре.